Здравейте на всички фенове на Берое, аз съм Ники Кънчев, всички ме познават като голям привърженик на ЦСКА, но искам наистина от сърце да ви поздравя за вашата 100 годишнина, да си фен на Берое, няма мое, няма твое, това е ясно, е голяма чест, гордост и привилегия, много се радвам, че вие продължавате да държите огъня на футбола жив във вашия град, а с много хора, които ръководеха клуба през последните години не сте съгласни, с много сте съгласни, но винаги казвате и най-важното, своето мнение и пълните стадиона. Нека да ви припомня, че някои от големите български легенди, благодаря ЦСКА, разбира се, Петър Жеков, като моите любими братя Динко и Георги Димитрови, тройката и петицата на ЦСКА от славния отбор от 80-те години, са от Стара Загора, са близо до вас. Стойчо Младенов също е рожба на Старозагорската футболна школа. Така че честита 100 годишина, добър час и успехи!